Здравейте, приятели на Мифлора. Аз съм Пламена. Сега тук пред мен е един готов албум, за който заданието беше да има капитан, да има яхти, да има лодки, рапани, медузи, делфини и всички морски създания. И сега ще видите какво се е получило. За курицата какво мога да кажа, но много се накефих как я направих. Разбира се, има име на детето. Копчето също много ми хареса как се получи, защото е свързано с темата. Делфините, звездите съм ги направила по-твърдички да издържат. И съответно и с това въже се получи много така приятно морско. Това пак беше част от заданието на първата страница да има пожелание. Като аз съм направила и място за... Тук, нали, пожеланието ще си остане като за спомен за напред годините, но тук има място за снимки вече. Тук пак е от заданието. Такова картонче трябваше да има за попълване. И съответно тук може да се залепи и да се сложи или да се смушнат снимки в това джобче. Албумът е интерактивен. Самата тема на хартиите аз я разработих за този албум, но толкова ми хареса, че мисля, да я поддържам и за напред. Разбира се, няма да стане точно както в този албум, но пък са много хубави тези морските. Тук е с панделка. Тук на крилцето съм сложила картончета, допълнителни за надписване. И вътре вече са местата за снимките. Те си така да се разгръщат. И едно по-конкретно картонче. Моите забавни моменти в този случай. И тук се завършва с панделка. Сложила съм и магнити, панделка, различни анкерчета. Сега ще покажа и напред как са. Това са крилата, които основно ползвам за снимки. Едно такова събира 4. И тук има 4. И едно тук 5. Така, на тази страничка има 9 снимки. И обикновено ги редувам, когато са вертикални, както тук. На следващата страница са хоризонтални. Тук в този случай е хармоника. Ето така. С капитана и кораба, яхтата от нашата морска тема. Много ми хареса тази морска тема. Направих я с голямо удоволствие, тъй като не съм и работила до сега с морска тема за деца. Морски теми за възрастни съм правила. Но самите животни, които намерих и съчетах с тези хартии, са много сладурски. Тук така този елемент е такъв. Тук си остават делфинчетата. Може да се залепи снимка, може да се запази така. Тук има картонче за попълване на ръста и килограмите на бебенцето. Тук има картонче за първите основни постижения, които прави бебчето, до първите крачки. Тук имам един елемент, който се затваря с това шейкърче, който събира колко става? 4 по 8? 4 по 4, 16 снимки. И една, ако се сложи тук, 17 снимки могат да се сложат на тази страница. И след това се прибират ето така. Ето го пак капитана, като тук елемента се издръпва така нагоре. Съответно малко ще го наклоня да се види. Снимката тук се залепя. И отделно тук може да се сложат още снимчици. Се прибира. Ето така. И сега пък ръката да не ме слуша. Хоп. Тук се пак се разгръща нагоре. Показвам костенурката отдолу. Тук е пак капитана. Тук е едно симпатично раче. И отново нашия капитан. Тук има места за отбелязване на първото зъбче. Съответно може и другите да се отбележат.
Сложила съм и симпатични такчета, които защипах на страничката и хем искам да подскажа с това, че самата страница ми е джоб. И на другите странички може да се прикрепи нещо такова или да се пъхне. И последният елемент е тип акордеон. Се разкръща ето така. И след това се прибира с двете крила, които се защипват с магнит. И тук съответно на крилата са по същия начин, както другите. Може да се сложат 4 снимки. И самия албум се затваря с ластик. Мисля, че това нямаше нужда да го казвам. Но пак да покажа готиното копче. Тук сложих пак такъв елемент с въже, да се вързва. И светло-синьото с тъмното-синьото и цялата морска тема идеално се комбинира. Перфектно за момченца. Това е от мен. Абонирайте се за моя канал, следвайте ме, ще показвам и други интересни албуми.